Това е българското знаме за 3 март. Това става много хубаво за рождени и тук имаме едни за 3 март и това е също за това също може да е за Ден на майката или да е за мартнички. Ти да дадеш малко пари за нашето училище и може да си вземеш една картичка. Можеш да купиш една картичка в Малинчо, Атланта. Чао! Чао!